Искрен, как ще коментирате днес ситуация? Все още не ми е ясно за какво става въпрос, човек. На къде, колеги? Има предявен иск вече към вас или как? Да. Значи, когато хората работят семейно, това е организирана престъпна група. Горе-долу в тази посока ги движат нещата. Днеска всички са на разпит. Да видим в крайна сметка, така и не разбрахме за какво е всичко това, което като... За мен това е един цирк, нали? Това са обежда. Да. Меравай. Аз чек един евре. Дай колата служебната е тук насам. Къде се намира колата, не просто да не снимам? Не, просто да не снимам, там ще си. Къде е само го? Това ли е шофьората? Не е. Той се качи на колата, ще дойде сега. Не, няма, ние ще отидем при нея. Дадете му да не идвам. Изчакайте. Кажи на мен да там да изчака. Най-вероятно отвеждат господин Мирския. Извършват процесуални действия, става просто по-далече да седите, да не снимате. Арестуват ли го? Не, просто действия си правят там, но той присъства само. Но не е редно да снимате, да. Извършват се процесуално следствени действия в момента към колата на кмета Мимин Искендер.